И до мен папа Стюар и днес ще ходим в гората. В страховитата гора. Като изгубя в пустинята. Вижте му лицето. Хубаво. Нещо като продължение на страшната къща, но в гора. Кой искаш, бе? Караш ме долу на скъпаната гора и аз умирам от дивимия. Заради И ме клипа. мързи. Заради клипа. Правим го само заради YouTube. Имам доста дама вода. Водата. И оня Стефан битя да забрихме новото име, да се обиждай. Защо Готиния везник. Кой ще сърди? написа ти браво за 27 абоната и отдолу иконки, де се... Да, защото той има 20, но аз имам 27. Може Но би ти завижда. не ми завижда. Той е готин. Не, ще... Не е готин. И си готин, да. И ще събереш повече абонати от мен. О, Боже Господи, това не е вярно. Боже Господи, помогнете ми, чувствам се като Михов изгоя в пустинята без вода. Вижте, нямам капка вода. Да. Нямам никаква вода. Направо нямаш цяло шепо Не мога да вода. пия нищо. Имам чувството, че ще умра след 5 секунди и Супер, отсажда. вече сме на сянка. Ох, Демет. Там има училище. Ще умра след 5 секунди и отсажда. О, брат. О, супер гора, брат. Вода. Да, о, вода. Супер, вода, нали? Ох, вече снимаме клипа от 1 минута и нещо. Аре, жа, по-бързо. Населени. И да, вече почнахме клипа. Почнах клипа. Преди малко ядохме залбайо и залбайото ни е тука. Не лъжи! Слушай, не лъжи. Бяхме тук преди много време с Залбао. Това взело останало в гората, за да ни запомни. Да. И аз ще те запомня вечно в гора. Аз не. Штурче. Има една друга. Ми показах. Да. Обичам штурчи. Яра се къпе на лобаната от слама. Да, ре. Тук мирише по-зле от Шоколадови топчета. от банята на Пешо. Там има шоколадови топчета. Тук мирише по-зле от това. В къщата, страшната къща. Вече идваме. Вкусна гора. Малко разтресвах телефона, ма. Ужасно. Какво беше това? Как търпиш това, бе? Не знам се. Аз мислех. Свикнал съм да смъркам наркотици магарци. Наркотици! Защо? Е така. обичам. Аз мислех. Брат. Пих се! Аз отидах тук, за да дишам чист въздух тук. Не трябват с война. Не, това са шоколадови топчета. Да, трябват ме с шоколадови топчета. Да. Не знам. Гората. Трябва да снимаме. Тук е много готина. Помогнете ми, води. Пикае ми се. И на мен ми се пикае ми се. Господи, на мен верно ми се така не гледа и не снима. Защо? Така получи. Да, знам защо. Преклипа. Значи ще направя нещо, което не трябва и ти ще спреш клипа. Не. Не. Нищо? Всичко. Тук пак мирише. Бате, тук във вода топката и конете да черят. Бати, готино. Там има още, брат. Бате, вижте как издържаш, помни ме! Влачи ме! Как издържаш войната на Пешо, бе? Не знам, влачи ме, това не е уморително. Ще ме влачиш. Не. Усещам, че в същата гора ще има и втора част. И то точно след този клип. Аз усещам, че ще умра. Брат. Тук още мирише на война. Боже Господи! Мислех, че ще бъде чист въздух. Аз мислех, че няма да е толкова уморително. Само да не дойде Слендърмен. На къде? Дойде. Натам? Ще ни опъти. Или натам? Натам. Изглежда по-епично. Да, изглежда много по-епично. Има повече сянка. Дано няма война. И курви. Опа! Казах го, добре смисъл. Той каза това кучи, но искаше да каже искаше да каже вълци, но каза кучи, но нищо.
Вау, Майко, ти ще ме прогушат. тук изглеждат... Брат, това на клипа. Звъним на 150 и кажем, че ти си откраднат. Брат, брат, не знам колко се вижда, ама тук е много епично. Брат, се обърках всичко. Значи, вместо 112 казах 150. Вместо казах, че ти си много откърнали, че ме завлекох в тази гора. Казах, че са те откърнали. Да. О, брат, сега се вижда по-хубаво. Помогни ми, Боже, толкова уморително. Толкова неуморително. Що ми има хубава... Не ми дръж чантичката. Добре, Що ми има хубава гледка? Катерица, не? Аз мисля, че това е Аз мисля, че това е катерица. Летяща катерица. Аз мисля, че ще спреш да ме държиш. Да. Не, пусна ли го? Да. Фак! Пуснахме клипа. Какво? Пусни това, което ще пускаш. Окей. О, да. Не знам дали чувате, ама е много готин. Много по-епично става. После как влизаме? Търчене! А добре, да се пробва като миналия път. Повторяй! Тук е много готино. Да. Малкият камера! Имат колко че да казват малкият камера, нека бабичка сама камерата и казва ма на английски hello, how are you? И някакви такива. И изобщо не знам дали се чува музиката, но не може да спреш. Не, искам да става. Добре. Сега ще спирам клипа, за да направя втора част. Защото тук си вече гледам някакво. И да, хора, това беше клипът на първа част. Очаквайте втора част. Също така. Айде, чао!